Здравейте на всички, аз съм Дити. Това е първото видео, в което разцъкаме Майнкрафт на нашето ново оцеляване. Първи епизод. И сега ще покажа през тези един час какви ресурси съм събрал. Да, преди един час съм го започнал това оцеляване. Само да видят, защото нещо ми лаги така. Ето какво съм събрал, 2 стака, 3 по-точно. 45 саплинга, ядене тук и да, сега ще печем. Сега ще изпечем. Тук съм даже почнал да пека. Така. И както казах, днес ще оцеляваме и съм намислил да започна един мой метод за намиране на по-бързи ресурси. И това реално ще го загърбя и няма да влизам този епизод в тая мина. Друг път ще претърсваме, въпреки че аз съм започнал, не съм и довършил. Събрал съм всички ресурси и така. Извинявам се. Сега тук ще започнем. Също трябва да крафтнем. Така. Така, да. 36. Дори да е малко. И да... Сега показвам как се намират по-бързо ресурси. Всъщност не го показвам, вие трябва да си го видите. Това не трябваше да се случва. Сега ще го правим. Имаме гравел вместо каблстоун. Демек отиваме на там, защото тук има мина. И така. Много леко ще увелича звука, за да може да чуваме лава и подобни неща. Ще се нужни 2 купчета. Демек е така. Копая. Тук е това. Така. И слагаме стълби постепенно. What the hell? Това да го махна. Задължително. Така. И показах как ще се развият нещата. Да се надяваме, че ще намерим някои ресурси по-бързо от обикновено. Но дори къща още не съм си построил. Мисля, че разбирате защо копая по такъв метод, защото може да се озовем в мина под нас да ни има лава и да умрем. Което аз не искам да става. И съм си пуснал звука, за да чувам за лава и за зомбите и за мина и така. Но... Забравих да слагам, обаче няма нищо, сега си ги сложим. Вече сме, кой е левел? 48. Виждате там от тук, ето къде ми е мишката ми, ще я виждате. 48000 и така се покачва нивото, на което сме. Демек това е 48, това е 49. Така 50 и е така нагоре. И честно казано, като стигна 12-13 лева, за да може да намираме диаманти, ще пусна клипа. И до след малко. И да, тук сме, както виждате. И преди малко намерих мина и намерих всякакви руди, като това бе айрон. И горе отирах и го изпеках. И сега не мисля отново да спирам видеото, защото ще продължа да копая с вас. И тук с мен е брат ми, кажи здрасти. Здравейте. И така. Това мисля да го заровя. Така. И слагам стълби и да продължим нашето копане. Пак.
лагна ми, what the fuck. И да, ще спра видеото. На никой не му е интересно да гледа как копам. И когато стигна нивото, което смисъл 12 левел, сега сме на 29, ще пусна видеото. И да, тук сме, преди малко достигнахме нивото. Ето както виждате сме 12 левел. И сега ще покажа как да намерим по-лесно множество руди. Поне съм сигурен, че ще стане. Първо трябва да си направим една стаичка, където да си... Не, няма смисъл да си слагам печки, такива неща. И чувате, че се чува зомбита и лава. Това е защото наблизо сигурно има мина. Там горе имаше една, обаче просто я закопах, защото не ми трябва. И сега ще вземем този кол. Ой, лапис, възвали. Вече, както виждате, намираме. Да, можем да ги вземем с това чудно. И когато изкопая поне 3 тунела, ще пусна клипа. Тук сме отново и тъй като почнахме да копаем първия тунел, виждаме мина и виждаме крипър дори. Сега ще го убием. Умри! Добре, умря. И ето откъде е лавата и сега ще я спря. Дано се спре цялата, въпреки че е чудно да се спре цялата и няма да се спре цялата. Ето, до тук. И лавата се продължава. Това си е чист извор. И тук погледнах за диаманти, но Господ бе против моята воля да ги видя. И намираме сега Redstone 43 и мисля, че клипът беше пуснат, когато намерих. Как беше това? Забравих името. Лапис лазули. Да. И сега тук ще започнем да копаем. Се надяваме, че няма мина. Айрон. Ще можем да си правим още кирки. Още зомбите чуваме. И гравел при това. О, падна ни 3 флинт. Ще можем да си направим стрели. Ето аз имам 16. Да махнем този флинт, защото той няма да ни отползва. Да направим така. Дано сега не падне още. Добре, няма флинт вече. И не, оу. Затворих си окото и видях лава. Като си го отворих. Това ни дава всъщност XP. И тук мисля тази лава да я... Също да прокопаем, да видим дали има диаманти. Тук няма нищо. Ще лагна. Така. Тук виждаме редстон, който ще оберем. Така. И още. И сега продължаваме нашия тунел. Сега ще покажа как ще го правим по-точно. За търсенето на диаманти. Чувал съм, че по тези левели най-много се намират диаманти и се стараем да ги намерим по-точно. Ще бъде много добре още четвъртата вечер да намерим диаманти. Тук още от мината. Така. Мисля да започваме друг тунел, защото този очевидно нищо не намираме. Опа.
че няма да бъде този тунел. Не мога да бягам. Това е нормално, защото нямам храна. Взел съм си. И тук започнах да копая от деве и ето лава. Бам. Тук търсих. Покопах е така да видя за диаманти, обаче няма нищо. И сега пак ще продължим тунела. Не. Не така, а така. Добре се развиваме и се радвам за това. Дано да намерим още ресурси, дано да намерим още. Този път няма да спирам толкова рано. О, ето! Намираме диаманти, дами и господа, просто създавам. Добре, това ще го скриншот. О, да, наистина. Много съм радостен. Ето ги, колко диаманта, колко ли са? Един, два, три, четири, пет, шест, омага, още. О, няма повече диаманти, да се качим до къщите, да ги оставим. О, бясен съм, наистина много се радвам. О, драго ми е. И заби. И да, прави се. Оле, не знам, просто съм супер радостен. Така, оле, не знам. Много съм радостен, наистина. Да се качим да... Също трябва да осветя тук. И да легнем да спим. Първо да остана диамантите. Оле. О, направо първия ден да намеря диаманти, направо просто съм удивен, омага. О, зомби. Възможно не тук. Добре. И сега отиваме да продължим нашето копане. Намерихме за диаманта, от който първото, което ще направим всъщност ще бъде Enchanting Table. Но нямаме хартия. Откъде ще вземем хартия? Това не знам. Ще търсим. Така. И това беше от това видео. Не знам колко време стана. 10-15 минути и се извинявам ако е кратко. Това беше от мен и абонирайте се, харесайте това видео и чао.